дошли в Градина ТВ. Аз съм Ани Генчева и днес ще ви покажа и разкажа за едно разкошно растение, което доста отдавна търся и много трудно се намира на нашия пазар. Това е дървовидната папра. По размерите става голямо дърво, като палма, с страхотно разперващи се в страни по 2 метра папаратовидни листа. И това растение, което току-що виждате, е малко, е бебе, но в действителност с доста внушаващи размери. Латинското му название е Диксония антарктида. Аз дълго време търсих Циетея австралис, защото тя е като че ли една от най-издръжливите папрати с цел да бъде сята в градината, защото този вид дървовидна папра, Циетея австралис, издържа до минус 12, минус 15 градуса отвънка и понеже при нас по Черноморието температурите са меки през зимата и с укритие, както и в Англия, аз мисля, че Циетея австралис доста добре би стояла и придавала един страхотен екзотичен вид на нашите градини, но просто няма познания за нея още, няма традиции в отглеждането на дървовидната папра в България въобще. И след като ни попадна този страхотен екземпляр, днеска реших да ви покажа как ще го присадим, тъй като е сята в една съвсем малка транспортна саксийка, която просто задушава корените му и трябва да се присади. Ето и нейното оригинално етикетче. На указанията отзад на английски е посочено, че Диксония антарктида също издържа на минус 10, минус 12 градуса, но аз не смея да я оставя в градината, просто не искам да рискувам. Затова поне няколко години, докато наистина не заприлича тя на дърво, няма да я оставим отвън в градината, а ще презимуваме в остъклена, но не отопляема оранжерия. На дъното на саксията разбъркахме почва, която е смес от торф и обогатена торфена смес от готовите, които са дезинфицираните смески, продават се в нашите големи магазини. Тъй като папратата е влаголюбиво растение, лятото винаги се случва при нас в големите горщини, от бързане, от проблеми, може някога да се забрави и да се полее, и за това ще добавим малко силиконови гранули в долната част на саксията, за да може тези силиконови гранулки абсорбират влагата и след това, когато евентуално растението не е полято, в такъв рисков момент те отделят влагата и така поддържат почвата постоянно влажна. Така, и това наистина се слага в долните пластове на саксията. Според мен тази почва е достатъчно богата, но дървовидната папра обича да бъде в богата и добре оцедлива почва. Не трябва влажно, но не трябва корените да гният в вода. Трябва да се на това огромно растение, пък можете да си представите сега колко огромно като малко, а после какво ще стане като голямо. Опа! Така. Виждаме, че просто в саксията място и пръст не е останала. Това е само корен до корен. И за да може бързо да тръгнат корените на папратата, на диксонията, по-бързо настрани, така леко ги размотаваме, за да се завъртаваме. Това се прави с цел, за да
се развие и стимулира кореновата система, а не да продължава да се навиват корените в кръг, както са били дълги години сигурно в тази саксийка. Ето мисля, че ги разму. Нашата дървовидна папрата е готова. Поливаме. Мястото е, подбрахме да е светло, но не на директна слънчева светлина, защото не понася. В Австралия, в джунглите, тя си живее под дърветата големите и не обича директното слънце. Между другото, както всички папри. Дни през лятото уросяваме листата с калката и така тя се чувства добре. При нас, както е развила ето тези 1, 2, 3 листа, нови листа, а в основата ѝ започва да се развиват още няколко нови рълца. Така залата ще заприлича на истинска джунгла.